Ако трябва да изберем с коя зодия е най-добре да прекараш Коледата, ето идеалните комбинации. Овен – лъв, Коледа с шум, смях и много енергия. Няма скука, само празнично настроение. Телец – Цомф, рак, Хет – домашна уютна Коледа с много храна и топлина. Перфектната семейна атмосфера. Близнаци – Водолей. Разговори до сутринта, смях и нестандартни коледни идеи. Никога не е скучно. Везни – Агус Лъв. Стилна и бляскава Коледа. Украси, снимки и празничен вайб. Скорпион – Риби. Тиха, емоционална и магична Коледа. Свещи, музика и дълбоки разговори. Стрелец – Близнаци. Коледа на път, екскурзия, приключения и нови спомени. Козирог – Дева. Спокойна и добре организирана Коледа. Всичко е под контрол и без стрес.